Не можеш да дишаш от задължения. От 2026 година има изход по закон. Имаш дългове, които не можеш да платиш. Банки, колекторски фирми, НАП, всичките търсят за пари, които просто нямаш. До миналата година нямаше изход. Вече има. На 4 юли 2025 година Държавен вестник беше обнародван законът за несъстоятелност на физически лица. България беше последната държава в Европейския съюз без такъв закон. Вече не е. Но законът не е за всеки. Има конкретни условия. Първо, задълженията ти трябва да са над 10 минимални работни заплати, т.е. към момента над 7450 евро. Второ, и това е ключовото, в продължение на повече от 12 месеца да не си в състояние да ги изплащаш. Третото условие е да си добросъвестен длъжник. Ако в последните години си прехвърлял имущество на близки, за да го скриш от кредиторите, процедурата не е за теб. Ако обаче отговаряш на условията, производството може да доведе до пълно или частично опрощаване на задълженията. Чист старт! Процедурите рано стартираха. Ако смяташ, че отговаряш на условията, обади ни се. Ще преценим заедно дали имаш основание.